Ето тук има голямо червено копче. Вече снимаш. Снимам ли? Снимаш пара. Снимам 6 секунди, снимам. Май се те препързва. Боц. Боц! Чай да чета сега. Добре, ай изгаси едно. Що бе? Чакай, аз искам да зумна, бе. Ма не вади хубав зум да го еба. Как да няма хубаво зум? Не вади, За 10-кратно увеличаваш. Ама цифроплей или дигитален? Глупости на търпението. Оптичен е. Оптичен, да. Нечето си трябва идва. Снимай Калинка. Ма не е така да потъгъл, човек. После на телевизора как ще го гледам потъгъл? Нищо е, виж кой е хубав. Главата е те. Екъв си просен. Спирам хапля, с тия съм снимал. Ай стига Къде ти стопа? Отгоре. Quick меню. червеното копче.